Само на територията на Столична община 55 000 домакинства се отопляват на дърва и въглища. А този проблем през зимата става по-сериозен. Затова екип на Фандъкова кандидатства и печели субсидия по европейска програма. Успяхме да спечелим този проект, който е на обща стойност 16 666 000 евро. Финансирането от програмата е в размер на 60%, т.е. 60% от тези средства са безвъзмездно европейско финансиране, останалите средства са собствено съфинансиране на всяка една от общините. Обсъждат се и бонуси, които да стимулират потребителите на по-екологично гориво, каза заместник кметът по околната среда Йоана Христова. Дали когато някой си подменя отоплителната инсталация чрез безвъзмездна финансова помощ, на този човек да му бъде предоставен и допълнителен стимул през някакъв тип енергийна помощ, която да получи, защото говорим и за известен брой граждани, които не са с толкова добри доходи, да го наречем така. Целта е до 3 години да бъдат подменени отоплителните инсталации на 22 000 домакинства.